fucking jump. И какво става, хора? Както виждате пред вашите екрани, виждате 8 бал по мини клип. Днес ще направя част втора, за да затвърдим нашата поредица и да продължим напред. Както виждате, съм към края на 8 левел. Така, нека да започнем с една игра от 100. Така, нека да видим срещу кой ще спаднем. Дагнър, 7 левел. Така, надявам се играта да стане готина. И вече звукът се чува. Само да кажа, че ще снимам на NBA Live Mobile, когато си взема акъла за телефона, защото така вече тонконите като ги докосне и не се чува звукът. О, той е пич. Добре. Добре. Това пич ще му вкараме и тук. Да започна с другите. Не ме интересуват. Вижте сега как ми са пък наредени. Надявам се този път да се чува. Не като миналите пъти. Така, добре. Обаче хора, вижте как ми са наредени топките. Все едно ми ги давате така в ръцете. Добре започваме, хора. Нека е така да. Леле, не. Вкарах негова топка. Така. Това е трол. Мисля, че тази игра ще свърши бързо, тъй като започнахме добре. Добре, този пич е малко но без хейт за него. Може и пича да има канал, може да е по-известен, но ние нали го мачкаме пък. Не, вкарах и моята. Не. Това не трябваше да става. Защото сега, както виждате, има по-наредени топки. Е така, пича му се забави, пък и нещо мисля, че му лагва. Но пича си е добър сега. Не. Нямаше да си пропиля играта за това. Си дадеш 100 000 и след това тя да ни приеме и ще прецакне, както винаги. Така, това е пичи добър. Така, обаче тук няма да му се получи или ще му се получи. И колкото да извие, ще вкара. Не и този път. Даже мисля, че ще вкарам, да. Да, хора. Това ще е неговото гадно нещо. Така. Нека да видим дали ще успеем да вкараме нашата зелена тук. Не, няма да стане. Но пък и затруднихме и този пич. Не сме. Забравям се, че неговата зелена топка я бъркам с моята. Така, вижте само какво става. Да, пича определено е някакъв нуб. И не знам за какво си падаме срещу кенове, искам нещо сериозно. Макар че в миналия епизод на... Добре, това пак беше лошо. Не казвам, че аз съм най-добри, но и пича просто не може да играе хубаво. Представям си да му обърне, няма как да стане тази работа. Сега така не може да вкара, обаче ще трябва да наклони
Обаче каза ви, че няма да стане. Косна и черната, можеше да вкара и черната, така че можеше да стане и по-лошо. Но важното е, че ние сега ще вкараме. Да, я вкарахме и може да се каже, че играта за този пич свърши. Мисля, че играта не беше много честна. Не, хора. Не. Това не трябваше да се случва. Това е най-голямото прецакване. Сега пичаме за... хора. Това по-гано не трябваше да става. Както гледате, голямо прецакване стана. Нека да направим още една. Това е много твърде голямо прецакване. Както и като другия трол. В другите видеа също Соня ме би почтено. Но този няма да му се размине. Този пък, ето, сега той има на разположение. Не, пичове, не може да стане така. Оле, за малко да вкара черната. Така, хора, добре стана. Както гледате, една дупка там горе в дясно е запушена. Леле. Така. Той само е да ги вкара и двете, ама да е като подобава. Пак ще е някакъв странен нуб. Не, хора. Това не трябваше да става, пак повтарям. Хора, както гледате всичките игри е някакъв пълен трол. Абсолютно пълен трол, хора. Сега, тъй като загубихме и двете игри с някакъв пълен трол. Да, няма... Ако искате да изгледаме едно видео, да вземем... Не ми трябва такива коинс. Така, хора, надявам се това видео да ви хареса, макар че трябваше да бием и двете игри. Съжалявам, че така стана точно накрая. На мен много тролско ми стана следващата игра, че вкарах черната, пък изобщо и на първата игра. Такова нещо не ми се е било случило. Съжалявам, че не успяхме да бием. И двамата пичове имаха много трол. Много късмет. Аз бях големия трол в този епизод. Чао, хора, надявам се видеото да ви хареса. Може да проследите и другия ми канал Buncher 233. Аз бях Стилян Христов и до следващия път.